ето ни пак. Ние пак ще следваме духове. И сме в същия двор. Да, с който бяхме и преди. Марио, може ли телефона? Да. Ти снимай. Гледайте и се учете. Чакай, за малко искам ти да вземеш телефона, да видя не. Абе, Спайк, да се... Бягайте! Има зомби! Това не е зомби. Спайк, не, тука! Бегай, бе! Ама, тука баба е засадила неща. Хора, още и метъра нищо не зачита. Защото няма духове, защото... Дай. Сега ти снимай. Ма защо искам да видя? Хора, вижте. Отиди ли долу, Марио? Няма нищо. Ама искам аз да заседам. Марио, това е. Не може. Добре, вижте. хора- Само искам да ви покажа света. Колко е тъмно. Направо се едно сме... Чакай го, Спайк! Да, оставете един Спайк. Лайк. Бърж, бе. Моля те, Спайки, по-тъжичко, че ще оплаши след малко духовете. Гошко, Марио, да. пипни телефона, пипни. Дръж телефон. Я чакай, Спайк. О, просто ела тук, тук не иду. Тук не. Спайки. Моля те, спри. Това са тъпи ведрак и са много хубави. Да. Марио, Марио. Да. гледай. И с метъра може да отчита нещо. Чакай малко. Дървото не. Бегай. Що? Че се стрес. От сянката. Аз знам на къде не сме ходили. Ето то на там. Ето, Маркуча. Маркуца няма нищо да има. Я дай твоя телефон. Хора, вижте. Вижте. Не зачита. Майко! Видяхте ли? Да, наистина! Искам повторение! Ето, вижте. Не, от другата страна е. Хора, гледайте. Наистина, и там видях някаква сянка. И хора, това беше всичко от нас, а сега от нас после изчакайте още малко да последим. Ще има още едно видео. Да. И още. Ето, хора, вижте. Видяха го. Айде сега ще продължим по-късно видеото. И сега, чао. И от нас. Чао!